Здравейте, приятели! В това видео ще ви споделя нещо за силата на въпросите и ще ви споделя четири изключително силни въпроса, които които използвам и смятам да използвам в живота си. Първо, хората няма да се поинтересуват от вас, освен ако не разберат, че вас вие грижа за, за тях. И една от най-добрите тактики или най-добрата стратегия да се грижим за хората и да а, караме хората да, да разбират, че ни е грижа за тях, е когато им задаваме въпроси. Задаването на въпроси всъщност е в основата на най-голямата човешка сила, а именно способността ни да мислим. Правим и впечатление, че дори децата, които задават толкова много въпроси, обичат да бъдат при хората, при възрастните, които им задават въпроси. Защото, когато задаваш въпроси на някого, това е знак, че тебе те е грижа за този някого. И този някого иска да бъде около теб, търси твоето внимание и се радва, когато ти си покрай него, защото ти му задаваш въпроси, ти се интересуваш от него. И хубаво е да се грижим за другите, хубаво е да задаваме въпроси, правилните въпроси на другите, да се интересуваме истински от другите, без да лицемерничиме, но е хубаво да си задаваме въпроси и на нас самите. И сега ще ви споделя четири въпроса, които за мен лично правят голяма разлика в моя живот. Ще започна с първия и най-силния въпрос в моят живот, който си го задавам много пъти всеки ден и отговарям писменно на него. Първият въпрос е за какво съм благодарен и защо? Първият въпрос ме кара да търся причини да бъда благодарен. Първият въпрос ме кара. Да намирам причини, за които съм благодарен. Първият въпрос за какво съм благодарен и защо съм благодарен за това нещо ме кара да оценявам нещата, които имам и да се избавям от паразитните желания, които много често ме карат да страдам. Скоро имах едно паразитно желание и в последствие се осъзнах от него и се освободих от него, може би две седмици подред аз исках да отварям втори магазин при положение, че не съм готов за това нещо. Впуснах се в търсене на магазини, в търсене на магазини, в какво ли не. Губих си времето, чувствах се зле, чувствах се като изтискана гъба в края на деня. Но, слава Богу, осъзнах се, че сега не е момента, че трябва да изчакам още малко, че трябва да довърша други неща преди да завърша това. И паразитните желания са много характерни за съвременния предприемач, но не само за него. Ние страдаме от нашите желания, особено ако са паразитни, когато са свързани с нашето его и с неща, които искаме, без дори да знаем защо ги искаме. Така, вторият въпрос, който е изключително силен, е. Какво бих искал да направя днес? След като вече сме поработили върху нашата нагласа, което е най-важното нещо, използвайки благодарността, използвайки въпроса за какво съм благодарен и защо, след като сме подобрили нашата нагласа, много лесно можем да видим нещата, които наистина искаме да направим днес. И какво бих искал да направя днес, дава яснота, дава посока и пак отсява. Важните неща от незначителните. Трети въпрос, който е изключително важен да си го а, задаваме на дневна база, на седмична база, на месечна база, на годишна база, на какъвто и период а, си изберем, е изключително важен да си задаваме какво научих от какво научих от днес, какво научих от вчера, какво научих от последната седмица, какво научих от последната книга, какво научих от последния разговор с този човек, какво научих? Изключително важен въпрос, който ни помага да рефлектираме върху миналото и да изправиме миналото наш опит. Защото знания, които не са, а, не сме размишлявали върху тях, знания, на които не сме обърнали внимание, не сме помислили на тях, не сме ги ревизирали, не сме ги а, разгледали, те не ни служат за нищо. Истинския опит е, когато преминем още веднъж а, умствено през нещата, които са ни се случили и извлечем ползите от, от случилото се. И един бонус въпрос, който можем да си задаваме винаги, когато ни се случи нещо лошо, винаги, когато ни се случи нещо неприятно, винаги, когато ни се случи нещо трудно в този живот, защото почти няма два последователни дни в човек, в който всичко да му се нарежда перфектно. Можеш да имаш перфектни дни, може да имаш перфектен ден, но на следващия ден обикновено се случва нещо, което разваля настроението ти, нещо, което не те кефи толкова много. И в тези случаи, когато ни се случват трудни неща, неприятни неща, има ние имаме склонността обикновено да си задаваме въпроса защо ми се случва това? Защо се случи това на мен? Защо съм такъв? Защо ми се случва това? Но това не е правилният въпрос. Правилният въпрос в този случай е какво мога да науча от това? Ако ми се случи нещо лошо, правилният въпрос е вместо да се питам защо ми се случва това, да се кахаря и да съжалявам, е просто да попитам себе си какво мога да науча от случващото се. И когато сме с такава нагласа в трудните моменти, ние изличаме ценното от тях. Ние изличаме златото от мината. Ние изличаме полуката и трансформираме тази негативна случка в позитивен опит за нас. Четирите въпроса, използвайте ги, намерете вашите въпроси. Силата не е в правилните отговори, силата е в Правилните въпроси. Надявам се, че това видео ви хареса. Ако ви хареса, споделете го. Ако не, е достатъчно просто да си зададете няколко въпроса и да не забравяте да ги използвате по-често. До скоро.